Значи, Байване, правим, струва ми, трябва да излезем първи. Няма да се оставим на унес хлапите и да ни минат. Внимавай! Рота! Има трима завзеци. По лодките! Опасно. Него марш! Айде! Димай, бърже! Бърже! Байване, дръж здравата, първи да сме. Гледай да сме там. Ай сега, качвайте се по-бързо в лодка. Качвайте се. Бе, Пейо, какво правиш? Каската ми! Бе, оставите с каска, седнешията си. Остави каската, ти каза мен. Сядай тук да не се намокри. Сядай. Айде, греби! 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 Майване, греби като мене! Ти греби като мене, защо? Майване, какво правиш ти? Ама ти гребеш обратно! Ти гребеш обратно, не аз. Взимай лопатата! Абе, греби като мене, чуваш ли ме? Чуваш ли ме, ще се издавим, греби като мене! Пейо, къде отиваш, Пейо? Бе, какво правите ми, ще издавим? Бутова ми! Байване, къде е чепа? Не съм го виждал. Защо ти? Бе, какво правите, ще издавим, бе? Байване, християнин човек си, моля се, кажи къде е чепа? Къде? Хвърли го. Как ще го хвърлиш, бе, човек? Чакайте. О, скачайте! Бутайте! Бутай! Чакайте, чакайте!